Хора, няма да повярвате къде съм и какво си купих. Така, в момента съм в Jumbo и си купих back to school неща и едно нещо, където е... А защо си го купих, ще разберете. Защото моята приятелка на рождения ми ден ми даде 100 лева и ми каза, купи си нещо много шантаво с тях. Много шантаво. И аз хубаво ще помисля какво ще. И ми дойде бунтовническата идея да си взема перука. Да ви покажа и нещата. Четки за рисуване, за перука, гайсета е самата перука, 2 трещи химикала, едно блокче с листи А4, един пергел, понеже ни трябват. И това бяха за сега нещата. Ако има ново, не спирам видеото, а ви казвам. Хващаме количка. Гайси, вървим на шопинг. Хора, в момента останах сама, защото баща ми отида да вземе по-голяма количка и буквално аз сама си върва с тази количка и не знам и аз какво търся. Гайс, сега минавам между хепи бърдейските неща. Ми става супер носталгично, защото се сещам, че си купих точно тези балони. А буквално ще ви покажа същата окраска, която я взех, ето тази. Тази си я взех за рождения ден по принцип, но в Cinema City не може да е с нея и затова просто отпадна. И в момента седи вкъщи и събира прах. Конфетите! Обожавам конфети, много искам да си взема, но викам да се спра. Минаваме през нещата на булката. Много са яки! Брайт, чехли на Брайт, пижама на Брайт, несесери на Брайт, и чанта на Брайт, и джапанки. Най-добрата булка. Малки шотчета за нея. Всичко е булка. Аз обикалям още самичка. Хора, вижте тези чаши колко са яки. Хора, това е толкова сладко. Имам проблем. Чуда се дали да си го взема. 4 лева за чаша не е зле, но не си да пропусна. Хора, сега се връщам на мястото, където бях, да видя дали баща ми е там. Вървим. Мисля, че имам голям проблем. Мисля, че се загубих. Определено. Слава Богу, не се загубих, видях в лампичките и така, но баща ми го няма. Хора, не ми стига времето, спирам видеото, звъна на баща ми къде и ще ви уведома ако го намеря.